След недоволството разделиха така наречения зелен коридор на две. Един за магазините и други два за аптеките. В новата заповед подходът се обръща, вече няма ограничение кога да пазаруват възрастните, както беше досега, а забраната е само за младите и важи за определени часове. Кои са те? След секунда. Къде са лекарствата? Прокуратурата се зае да провери има ли дефицит и ако да, защо? Фармацевтичните компании увериха, лекарства има. За първи път Европейска нощ на музеите в условията на пандемия. Как София ще се включи? Това са късните новини на Посвети у нас. Добър вечер. След масово недоволство на възрастни хора и след редица жалби до омбудсмана и до съда, нова заповед промени часовете на така наречения зелен коридор за пазаруване на възрастни над 65 годишна възраст. Сега вече магазините и аптеките ще бъдат затворени само за младите в определени часове. Хора под 65 годишна възраст няма да могат да пазаруват в магазините между 13.30 и 16.30. А в аптеките има 2 часови пояса за забрана за тях от 8 до 10 сутринта и от 13.30 до 16.30. Така, тези часове остават само за възрастни, ако те желаят да ги посетят. 8 часа сутринта. Пазарът в Младост 1 е пуст, малките магазинчета около него затворени. Раздвижването започва малко преди 9. Един час за пенсионерите е пропуснат. Малките магазинчета работят от 9. И понякога времето един час е много малко. Няма кой да идва в 7.30 или 8. И те седим и мръзнем до 7 вечерта, отваря се по-късно. Наблизо има магазин на голяма верига, където се насочват и пенсионерите. Масово те са недоволни от прозореца за пазаруване между 8 и 10. Не ми се става да върва по студеното и по мъглата. Да, по-късно. И цял живот, докато съм работила, съм ставала в 5 часа и сега, когато мога сутрин да не ставам, аз пак трябва да ставам. Възрастните имат и проблеми здравословни. Понякога се налага да отидат до някой здравен пункт. Айде да не от 2 до 4, както е предполагат, че почиват хората. От 12 до 2 да бъде, когато е най-топличко. Да има 2. Резерв, де се казва. Най-свободно е между 2 и 4. Да. Защото хората и първа смена са на работа, и втора смена са на работа. Омбудсманът Диана Ковачева се застъпи за възрастните хора. Вчера и днес тя е получила много жалби, че часът е твърде ранен и че хората над 65 могат да пазаруват само 2 часа на ден. Може да не се чувстват добре точно в интервала между 8 и 10 и забраната да пазаруват в други часове според мен е неприемлива и дискриминационна. Има хора, които живеят сами и няма кой да им напазарува, а това означава да бъдат ограничени и да не могат да си купят лекарства в рамките на деня, а дори и хляб ако щете. Мария Шаркова, адвокат по медицинско право, ще обжалва заповедта, защото тя е излишно тежка. Така наречения зелен коридор, всъщност не е зелен коридор, това е червен коридор. Тази мярка създава условия за струпване на хора, особено в малките населени места, в които може да има само един магазин или една аптека, тъй като за тези 2 часа хората трябва да се справят с пазаруването. Тази вечер след масово недоволство от възрастните хора, здравният министър съобщи, че променя заповедта и вече ще има 2 коридора за аптеките и нови часове за хранителните магазини. Днес проведохме много разговори и с представител на асоциацията на магазините и за тях този час, който сложихме следобедния, тъй като температурите са по-добри, изглежда най-приемлив и за българските граждани, които са най-над 65 години, има и такива, които ходят на работа и се надяваме да има възможност те да ходят в този час. Разбира се, те могат да ходят и в другото време, ако имат такава необходимост. Къде са лекарствата? Прокуратурата се зае да провери има ли дефицит в страната и ако да, защо. В проверките участват и НАП, и Здравното министерство, и Агенцията по лекарствата. Фармацевтичните компании увериха, лекарства има. Здравният министър съобщи, че са отпуснати допълнителни количества от липсващите медикаменти за бременни и антибиотици.
В две столични аптеки имало и от двата медикамента за бременни и пациенти с коронавирус, които се лекуват у дома, показала проверка на здравният министър. По аптеките няма липса на медикаменти и на национално ниво и в самите аптеки. Има липса на някои хранителни добавки, които се използват по различни причини за профилактика и за увеличаване на имунитета. Ангелов обясни защо прокуратурата иска проверка дали има недостиг на лекарства в болници и аптеки. Възможността на някои фирми, които ще бъдат проверени за реекспорт на тези лекарства от територията на страната. Това ще бъде проверено, тъй като тези медикаменти са търсени не само в България, а и в чужбина. Договорено е отпускане на допълнителни количества нискомолекулярен хепарин. Бременните жени могат да си го купят от аптеки, включени в списък, публикуван на сайта на Агенцията по лекарствата. Тази кутия съдържа 6 принцовки. Означава, че тя ще получи за 6 дни. За момента ще даваме по една кутия. От понеделник имаме уверение на производител, че ще получим по-големи количества. 60 000 дози азитромицин от български производител ще влязат в аптечната мрежа през следващите дни. И пак апелирам да не се запасяват хората. Не е нужно всеки вкъщи да има по 6 опаковки азитромицин. Ние не може да насмогнем, разбирате, нито производителя, нито вноса, нито аптеките. Човек, ако се нуждае от него, аптеката разполага. Здравният министър обясни, че медикаментите, които се изкупуват от аптеките, не лекуват коронавирусната инфекция. България ще сключи договор с поредната фармацевтична компания, разработваща ваксини, като част от ангажимента ни за солидарно участие в Общия европейски фонд. Това реши кабинетът на извънредно правителствено заседание, в което участва и Националния оперативен щаб. Здравният министър съобщи, че до момента се разработват 7 ваксини в Европейския съюз, които се субсидират от Общия фонд. Той изчисли колко ще плати България и за какво количество. 12-13 милиона ваксини за всички български граждани, приблизително около 380 милиона само до тук за ваксините. Не са включени никакви логистични разходи, свързани с закупуването на хладилни камиони, необходими са закупуването на хладилници. Според председателя на Националния оперативен щаб Венцислав Мутафчийски, това е единствения полезен ход за страната ни. Всъщност нямаме друг полезен ход. Смущаващо е, че ще се здобием с толкова голям брой ваксини на такава огромна цена, но явно така е измислен механизма, по който се работи в Европейския съюз. Според главния санитарен инспектор, трудно ще съхраняваме толкова много ваксини. Единствената притеснение са две, че ще получим прекалено голямо количество ваксини, които очевидно няма да можем да използваме. А специално за тия, които изискват хладилно съхранение на минус 70 градуса, страната няма готовност да осигури такава мрежа, тъй като това ще изисква значителни инвестиции. Главният вирусолог на държавата защити нуждата от различни по вид ваксини. Дали различни ваксини са необходими на България? От медицинска гледна точка, моето становище е да, наистина трябва да са различни, защото те са за различни контингенти. Премиерът заяви, че участието ни в Общия фонд е част от солидарната политика на всички държави за откриване на ваксина. България участва в всички видове разработки като инвеститор, както абсолютно всички други европейски държави, член на Европейския съюз, дисциплинирано, изпълнявайки указанията на Европейската комисия. Разбира се, сумите са смущаващи, но те са толкова смущаващи и за другите европейски държави, защото ние плащаме толкова за броя на нашето население. По време на заседанието финансовият министър Кирил Ананиев потвърди, че за решението е нужно и одобрението на Народното събрание. Президентът Румен Радев заяви в предаването Панорама тази вечер, че преди да отпътува за Естония, е получил SMS-съобщение, че шефът на ВВС, генерал Димитър Петров, е положителен за коронавирус. Държавният глава заяви, че не се е самоизолирал, защото не е получил инструкции от РЗИ. Той призова хората да бъдат отговорни и да спазват мерките за ограничаване на вируса. Президентът Румен Радев заяви, че дебатът за коронавируса не трябва да се политизира, а да се търси дебат с повече експертност. За да преодолем това изпитание, се изисква смирение, но и да не се примиряваме с пропуските, защото те ни струват скъпо. Изисква да сведем до минимум некомпетентното политическо вмешателство, защото последствията понякога са много трудно поправими. В тази обстановка
правителството някак си бяга след кризата и ръси пари на посоки, но ефекта не се вижда. Президентът заяви, че е бил информиран, че генерал Петров е положителен за COVID преди да замине за Естония, където в последствие бе отложена срещата му с държавния глава там. Получих кратък SMS. Генерал Петров е положителен за COVID. В неделя, край, точка. В неделя след обяд. Не от оторизирани орган, никакви препоръки, никакви обяснения. А защо? Има си орган в България, оторизиран по закон, който налага от мене карантина. В момента, в който този орган, наречен РЗИ, ми връчи формално този документ, аз изпълних всички изисквания. Държавният глава коментира дипломатическите отношения между България и Република Северна Македония и заяви, че страната ни трябва да отстоява своите история, език и идентичност. Не България е кандидат за член, а Република Северна Македония. И Република Северна Македония трябва сама да реши дали да продължава с идеологемите на омразата от миналото или да тръгне по едно демократично развитие в бъдеще. Това, което настоявам аз, е в самата преговорна рамка да се открие отделна глава. Това е глава 35. И там да се заложат всички критерии за добросъседство с критерии за започване, междинни критерии, критерии за затваряне. Тогава изпълняването на тези критерии става ангажимент не просто на България, а на целия Европейски съюз. Румен Радев не отговори конкретно в какви отношения с лидера на БСП Корнелия Нинова, а на въпрос дали ще направи своя партия, отговори, че зависи от обстоятелствата. Българските социалисти са хората, които издигнаха кандидатурата ми за президент с очакване да се противопоставя на статуквото, на корупцията и беззаконието. И аз не съм се отклонил от това си обещание. Както и те, редовите социалисти и ръководството, не са ме оставили сам в битките, за което съм признателен. Пред сградата на БНТ се събраха две групи. Едните подкрепещи президента и настояващи за оставката на правителството и друга противници на Румен Радев. На излизане държавният глава се ръкува с поддръжници. Вероятно няма да има детски надбавки за всички родители през следващата година, без значение колко е доходът им, както беше обещано. Депутати от мнозинството на ГЕРБ промениха предложението си в проектобюджета за до година. Сега искат ограниченията за по-заможните родители да останат, за да има пари за допълнително увеличение на заплатите в МВР и при лекарите. Това става между първо и второ четене и предстои да бъде гласувано. Вносителите на новата идея отбелязват, че предишната им идея е посрещната с критики, че еднаквият подход към всички родители не е помощ за най-бедните от тях. А БСП внесе в парламента алтернативен бюджет за идната година. Във Фейсбук лидерът Корнелия Нинова критикува правителството на Борисов, че в най-тежката криза е посегнало на най-уязвимите хора. Нинова напомня линията на БСП, че вместо временни подаяния е нужно трайно решаване на проблемите чрез семейно подоходно облагане, безплатни детски градини, преизчисляване на пенсии и други мерки. Скандали в парламента заради промените в закона за личната помощ, приети с гласовете на мнозинството, от БСП обвиниха управляващите, че с поправките лишават нуждаещите се от асистентска помощ. А майките от системата ни убива отново протестираха. Дебатите преминаха на фона на протест пред парламента на майките от системата ни убива. Всички хора ще бъдат ощетени, намаляват се заплатите на асистентите, оставят се хората на легло от петък до 5 часа, до понеделник до 8 часа, без да има кой да ги вдигне. И това е геноцид, това е изтребване, това е въпрос на който оцелее. Българите с различни увреждания са близо 670 хиляди. Според левицата, чрез въвеждането на часова ставка за личните им асистенти и намаляване на средствата за тях се осъкътява закона. Защото когато определяте, че максималната ставка, която държавата може да плати за лична помощ на един човек е 168 часа месечно, което значи по 8 часа на ден само в работни дни, вие всъщност осъкътявате хора. Между другото, част от тях ги убивате. Управляващите не се съгласиха и обвиниха опозицията в арогантност. Това изказване е абсолютно неточно и целенасочено манипулативно. Промените в закона целят запазване на часовата месечна ставка за личните асистенти. Парите за личната помощ се увеличават двойно. За тази година са 92 милиона.
за следващата година 214 милиона. От ГЕРБ обясниха, че само през тази година са сключени договори с 33 000 души, ползващи лична помощ. С 91 гласа за, 48 против и 3 въздържали се, промените в закона бяха приети на първо четене. От света, Париж изрази готовност да помогне за трайно и балансирано решение за всички страни в конфликта за Нагорни Карабах. Примирието, договорено с руско посредничество, изненада Франция, в която живеят около 500 000 граждани с арменски произход. Руските миротворци вече са в Степанакерт, описван от френската обществена телевизия като призрачен град. Вижте защо. Степанакерт се съвзема след 43 дни интензивни бомбардировки, наложили евакуация на всички цивилни. Сред тях и Хенрик Сепасян, който е заминал със семейството си преди един месец. Самолет хвърли бомба, видяхме огромен кратер и тогава решихме да отидем в Армения, в безопасност. С облегчение семейството намира дома си непокътнат. Нямат никакво намерение да си тръгват отново. В миналото и аз съм се сражавал за тази земя. Войните станаха нещо обичайно, не се страхуваме. За войниците демобилизацията е равносилна на поражение. Чувствам се унизен, вече не мога да гледам хората в очите, върнахме се от дома с плач. Съгласно споразумението, редица райони в Нагорни Карабах преминават под контрола на Азербайджан, включително втория по големина град Шуша. От 15 ноември тази пътна отсечка, която свързва анклава с Армения, ще бъде затворена за арменци и местните бързат да си тръгнат. Сузана Арустанян е принудена да изостави новопостроения си хотел-ресторант. Всичко построихме сами, а не сме прекарали тук и един час. Властите са й дали срок от 4 дни да напусне дома си. Овчари изминават десетки километри пеша, за да закарат животните на сигурно място в Армения. Недалеч догаря къща запалена от собственика, за да не я остави в ръцете на врага. Ако моите деца не могат да се възползват от построеното от нас, никой няма да се възползва. Ако искат къща, сами да си я построят. Руски граничари вече са установили 5 поста в Нагорни Карабах, съобщи Москва. Руската дипломация информирала Париж и Вашингтон за примирието. Русия преговаря с Армения и Азербайджан за разполагане в анклава на структури на ООН. Според сепаратистските власти вече е в ход връщане на телата на убитите. Джо Байдън е новия президент на Съединените щати и след като излязоха резултатите от последните два щата, Джо Байдън печели в Джорджия, а Тръмп в Северна Каролина. Това обаче не променя изхода от битката за Белия дом. Така както беше досега. Победителят Байдън има 306 електорални гласа срещу 232 за Тръмп. Представители на властите на федерално и щатско ниво съобщиха, че няма доказателства гласове на избиратели да са били подменени или изложени на риск в изборите на 3 ноември и определиха изборите като най-сигурните в американската история. Така бяха опровергани и твърденията на Тръмп за масови измами при вота. Най-големите музеи в света са затворени заради COVID-19, но въпреки това са потвърдили участие в Европейската нощ на музеите, която е утре. Тази година тя няма да е точно нощ, защото ще се проведе в светлата част на деня. Тази събота и неделя. Ето как и София ще се включи. Виртуални посещения в залите си предлагат най-големите музеи в Европа. Срещи с най-известните им произведения от толкова близо, колкото нямате шанс да ги видите, ако ги посетите наживо. 3D разходки без блъсканицата от туристите са само част от изкушенията на Европейската нощ на музеите. В София 28 държавни, общински и частни галерии и музеи ще посрещнат своите посетители при спазване на всички мерки срещу COVID-19. За най-малките Френския културен институт, инициатор на събитието, специално е подготвил изложбата «Машина за балончета», в която са събрани комикси от най-известните съвремени френски художници. Изложбата е много разнообразна. Има класически комикс, графична новела, интерактивни игри за малки деца, въобще съчетани от много стилове. Машина за балончета ще бъде интересна и за техните родители. Възпитани с Пиф и Астерикс и Обеликс, те ще осъзнаят, че днес дигиталният комикс е на границата между графичния роман и анимационното кино. Това беше по-важното и по-интересното от изминалия ден. Следва спорт с Илия Ненев. Спокойна нощ!